Здравейте, дами и господа, с моя втори урок на Майнкрафт, в който ще ви научи как да си направите скин без купена игра. Първото нещо, което трябва да направите, е да влезете в нова скин. И така, влизате и ви излиза един скин на Стив. Той не е скин, той е Стив. Нали, Стив, обаче аз съм си го направил малко по-различен Стив. И почваме да го правим както си искаме. Примерно обаче може да си изберете и друг. Аз примерно мога да си направя този на мечка. Да направя мечка в стил Барселона и така ще те направя. Значи мечка Барселона стайл. Така сега така. Мечка стайл Барселона. Това ще ми е интересно да го видя. Мечка стайл. И така, правите го. Избирате си, нали... Вие си избирате, аз не ви карам точно както аз го правя. Просто така на мен ми харесва, аз съм фен на Барселона, то си личи сигурно. И просто искам мечка Барса стайл. Нали, като отцветите вече, става... Опа, тук направих една грешка. Ето тук. От едната страна я отцветихме. Обаче, тя ще се разсърди, ако е без ръце. Дайте да я направим ръчичките. И до тук ще са и ръкавите. Сега и другата ръка. Ще му охапя, ако е без ръце, и затова ще да я направим. Така. Тук също правите същото и завъртате мечката. Тук я правите така и пак я завъртате. В смисъл, аз сега съм си избрал мечка, но вашата може да не е мечка. После, и тук по същия начин правите всичко, само че аз този път, както е екипа на Барселона, ще го направя, нали? Опа. По екипа на Барселона ще го правя. И тук така. Тук така. И после я да отцветявате. Ще я кръстя Меси. Само че да направим още едно нещо трябва. И сега вземем жълт и да я кръстим. Опа. И тук я направихме и отзаде. И сега трябва да я довършим. Аз ще сложа черни гащи. Да ни подпухне кожинък.
и като я направите, например, вече е готова. Не, отпред не съм и направил гащите, готова. Ние от едната страна съм я отсветил. Добре, ще спра епизода и ще го пусна от начало, ще го върна, когато я направя. И така, мечката ми е готова. Сега, значи, следващото, което нещо трябва да направите е да натиснете тук Save. Give me a name. Аз ще я кръстя Меца Барса. И Save натискате. Само трябва да запомните името. Копирате ето този линк. Ctrl-C. Опа! Не трябваше да го затварям. Така. Барса. Опа. Не тук. Барса. 1, 2, 3. Айде, така да ми е по-лесно. И после копирате ето това. Готово. После пишете в Google Mineshafter. Трябва да си направите регистрация, но аз имам. И затова не ми трябва. И натискате Getting Started. Опа, грешка. Натискате Download. Като си направите регистрация, натискате Download. А за да си направите регистрация, отивате на Settings. Тук трябва да го промените. Значи, първо на Settings, пика Username. Тук написвате името му. Барса 1, 2, 3. Сейвате го. Тук следващото нещо, което копирахте, това е линка. Натискате Save. Сейвате го също. И вижте как тук ще ви излезе мечката. После отивате при Download. Натискате ето това. Записвате го и го отваряте. Чакайте малко. Запиши и отвори. И сега чакате малко. Minecraft Launcher. Ето това. Minecraft Launcher 0. Тук написвате името на човека. Името. И тук си измислите някаква парола. Натискате Login. Play. При този Minecraft, за да влезете с скина, винаги трябва да теглите от Mineshafter. Този, който току-що аз изтеглих, защото ако играете от обикновения, няма да виждате скина. Никой няма да го вижда. И сега, примерно, влизате на някакъв свят. Аз съм с хузуни. И ето, вие сте мечка. Вие имате скина вече. Виждате ли колко е просто? Ето, със същия скин, който аз направих. Това беше епизод от мен за днес. Той е твърде лесен. Ще качвам още епизоди. Абонирайте се. Довиждане от мен, Теодор Златаров.